Само ден след като Комисията за енергийно и водно регулиране обяви първите разчети и стана ясно, че от 1 юли е възможно тока да се увеличи с между 2,5% до 5%, а сметките за парно да нараснат средно с 39%, започнаха и протестите. В знак на недоволство от партия ВМРО организираха протест пред сградата на регулатора. За кратко движението беше блокирано. Неадекватната политика на това правителство по отношение на цените към българските граждани. Виждате, че парното се вдига с 40% в София, на много други места с огромна наценка. И за това, че трябва да плащаме на посредници, защото всички други държави в Европа, голяма част от държавите в Европа, плащат без проблем. Превалутират в рубли, само ние сме големите мъже. Според икономисти, идеята за по-ниска данъчна ставка за топофикациите няма да компенсира високият скок при сметките на потребителите. Да се отиде на по-голямо намаление, от 20 на 0, това би компенсирало наполовина реално поскъпването. Другия вариант е директно да се предоставят средства от печалбите на енергетиката към топофикациите, за да не се стига до подобно поскъпване. При борбата с неспиращата инфлация икономистите предупреждават необходими съдействия. Затова е добре държавата чрез данъчни облекчения или намаление на осигуровките или по друг начин да стимулира така компенсира фирмите, за да може те да вдигнат заплатите повече от инфлацията. Те така или иначе ги вдигнат, въпросът е да е повече от инфлацията. Антикризисните мерки на правителството трябва да влязат в сила от 1 юли, носят одобрението на депутатите. Също в началото на юли и независимият регулатор трябва да каже с колко точно ще се увеличат сметките за ток и парно.